И здравейте хора и добре дошли в нашето видео, в което ще ви покажа как да вземете абсолютно безплатно ето този гличнат скин. Буквално е брутален, хора. Сега ще кажете, това е дефолт. Да, дефолт е. Но е наистина, хора, безплатен и гличнат скин. Прекрасен е. Дефолт облечен в бяло. Сега, ако искате да разберете как да го вземете, на момент в видеото, от видеото момент ще ви покажа скина. Няма да е накрая, може и да е, но няма да е накрая, няма и да е в началото, за да може да изгледате абсолютно цялото видео. Или поне до там, където е това за скина. Ето така изглежда, маля хора, това е брутален скин, доста много твърде много трайхарди, не доста, много са трайхарди скина. Това що се чу? Това защо се чу? Сега ще пробваме да направим виктори с този скин и да. Ще разберете как да го вземете спокойно, напълно безплатно е, безплатен скин. Здравей, искаш ли да умреш? Знам, че искаш. Искаш, знам, че искаш. Ще ме питаш кой е този скин, нали? Само Epic Games да не кажат нещо, че използвам някакви нелегални неща. Не, хора, това е глич в Fortnite, самата игра. Те си го пуснали скина. Ама да, просто глич. Просто гличав скин. Просто скин, който е глично, хора. Нищо специално. Просто скин, който се взима много лесно и просто гличва. Така, този път сега ние ще скочим в влака, който отново е в Brutal Box Cars, не знам защо. Но хора, мале, този скин е наистина пръска, този скин. Чувствам, че само с този скин ще игра, докато не го махнат. Само там не трябваше да е тая жена, ми трябваше. What? Защо така се е гличнал панталона му? Аз ви казах, че скина е просто глич в играта. Мисля, че той целият скин просто е гличнат някакъв. Много е як, много трайхарди. Скин е брутален. Така не успяхме да стигнем до влака, който още си лаги, чак се започнем. Защото имаме сега кола, не мога да повярвам в локацията. Има кола. Мисля, скин на човек изглежда мега якото. Това просто Лути ще скочи при мен, за да вземе колата. Човек, аз искам просто влака. Влака искам. Искам да видя някакви неща. Искам да взема Мичко оръжието най-вече. Иска ли това сега да от неизвестност просто и така да умре? Чао, чао, хубав свят. Момента и това му бяха последните думи. Чао, чао, хубав свят. Горкият човек. Значи още в началото на играта да умре. Да умре това. Това, ако ми се случи, аз много ще речна, честно ви казвам. Не, той влака се движи на обратно. Не, насам ли? Не знам на къде. О, отивам. Не е важно на къде е. Отивам. Няма значение, отивам. Така... Не знам какво правя, честно. Къде е този влак? Искам да се кача на него, да взема Мичко оръжието. Трябва ми. Искам Мичка. Искам го. Твърде е силен. Ако изобщо още има Мичик след Godzilla апдейта. Който май вече е премахнат. Даже скоро не съм ставал Godzilla и въобще нямаме Godzilla в играта. Така сега халачваме така да стане. Не бе, какво правя? Аз съм убит. Съжалявам много колички, ако нещо ти пречи. Сори, на влака съм. Ако трябваше да се върна. На сплашки. Не сега хора, заради тези сплашки много тежко тронах. Знаете ли какво? Не хакнахме честа. Много тежко тронах с тези сплашки, ама какво се прави? Трябваше да ги взема, поне това е безплатен хил. Сега ще кажете защо ги взема, не си остана на влака. Хора, сега ще видите, че ще го настигна. Значи няма чак толкова голямо. Това не знаех дори, че е в играта. Добре, защо има толкова много добавени неща в играта? Аз сега научавам, че са в играта. Човек, този скин е наистина брутален. А само малко да окачалите да са много гличнати и то много гличнати. Човек сега има. Значи, човек, защо си тук? Обясни ми, защо искаш просто да умреш? Защо? Защо, моя приятел? Защо искаш да си мъртъв? Защо просто искам да ми кажеш защо искаш да умреш? Обясни ми, една причина искам, защо ти искаш да умреш. Значи това просто няма логика. Защо? Кажи ми защо искаш.
Защо се закачаш с мен и искаш да ме убиеш? Като знаеш, че аз тебе ще те убия. И не стига, че и на видео. Пълна излагация, човек. Пълна излагация. Излагаш се на видео, разбираш ли? Целият свят вече те знае. Виждаш ли? Всички те знаят колко лесно те убих. Аз дори не билднах. Малко билдах. Човек, сложих ти 2 стенички, най-много 3. Какво си изисква? Друго смисълта, това беше просто пълната ботка. Някъде на там нещо дори в стената трябва да отида. Значи това беше най-слабият човек на света. Оставете едно сърчице в коментарите, ако искахте той да победи играта. Сега е идеалният момент, докато няма хора. Има хора, но няма въобще да отида. Да се абонирате и да лайкнете видеото с камбанката, защото само заради това видео да не лаги видеото. На мен играта няма да ми лаги, но има шанс видеото да лаги. Съм си направил играта фиксната на 60 FPS и се измъчвам. Така че... Хора, не питайте какви мъки са ми в момента с тази игра, дето ми е на 60 FPS, хора, и нищо не става. Влака е на там, вземам си... Това няма да се взема и ще съм си минитата. Ефнаши, няма ми ги даде. Така, вземам си минитата и сега трябва да отидем при влака. Който е някъде... Ей, там чак? Моля? Как ще е чак там влака, бе? Отивам, хора. Какво се става? Имам чувство, че някой ме стреля в момента, пък никой не ме стреля. Когато просто е така сама се троши. Да, може би аз като карам като най-зле шофьор на света в Fortnite. Да, нали? О, има човек. Тук отново е гличнал един спрайт, понеже на мен това би се случи. Значи в момента се надявам ти да имаш оръжие, понеже аз нямам хубави оръжия. Имам само една помпа и някакво пистолетче сиво. Нали, разбираш ме, под какви мъки съм. Те моля ти да ми дадеш хубави оръжия, понеже... Защото ако ме убиеш, ще кажеш как съм играл с тези слаби оръжия, и аз не знам, човек, аз дори не мога да хитна с тези оръжия. Все едно ти казах, дай ми най-слабите оръжия. Значи човека няма оръжия, ще взема и това ще е точно. И имаш само... Значи... Значи как само искаш той да дойде? Хора, той ми изкара ангелите просто. Къде си? Къде си само? Ела бе! Айде бе, много добрия! Ела бе! С това не мога да оцеля, значи аз с тези слабите оръжия просто не мога да го правиш бе, човек. Значи имам 2 патрона и ако... Да, аз те мислех и двата. Ще пикексна, нали знаеш? Пикексна. Просто thank you за патроните, нали? Той между другото хора за малко да ми... Той ми уби човека между другото, защото аз го убих и се зачете като мой хубаво. Грешвам се за това. Значи той човек... Не е това, защото не хора, тук много тежко тронах. Да, сега не е такъв голям проблем. Важното е сега да се хилнем. Той влака пак ще мине от тук. Самия, че има на друго място. Не, това просто от моите имам 2, тук съм сложил. Хубаво е имбот пистолет, че ли видях аз? Прекрасно е имбот пистолет. Не. Това го правя за втори път. Защо си мислям метките? Защо? Вече имаме имбот пистолетче. Добре, вече лута ми става за 1 кил. Защото ти патрони като нямам толкова много. Влака вече... Той влака човек се връща, нали? Той вече обиколи мапа на 360 градуса. Колата ми няма... не. Сега кажи ми, това честно ли? Това честно ли точно тук ще ми свърши бензин? Това не е честно, хора. Играта просто ме тролва. Наистина не знам колко много трябва ме троли тази игра, ама... Това сега така ще го разменя. Да. Не знам, защо толкова много лаги заради това видео. На вас сигурно ще ви лаги, де на мен не ми... Аре, спри бе! Как да изляза, как да изляза? Маля хора, аз не знам какво стана. Но тук метки който. Аре, ще го взема и така ще продължа човека да дойде. Но той дори няма знае човека който с кой скин съм аз. Това и сега бягаме. И сега бягаме, отиваме към влака, който не знам къде.
Значи аз влака първото, което го гоних заради Мичка първия път. Какво стана? Вече сме половината игра, Мичка сигурно е взета, го има още. Сега ще видим дали го има. Дали вече са го взели. Каквото ще да става. Къде си влак? Мил влак. Лош влак. Какъвто си влак. Ах, мале, той иска да ме убие. Ми хора, някой иска да ме убие. Просто вземете му едно имбот пистолетче и... Имбот пистолетче. Убил го се имбот пистолетче, човек. Къде си? Ела сам, бе. Само ела, бе. Я внимавай. О, влака е там. Няма как да го замеси. Ей така да правя да го скоча. Хора, ще се опитам да кача колата на влака му. Това няма стане. Ало, не. О, мале. Ох, точно никой не го е експлорнал влака. Съм първият човек, който си експлорва влака. Мале, те там се бият хора. Аре да им се намеся в битката. О, те там още хора станаха се бият. Не знам за вас, ама май никой не е хакнал често, което много ми харесва, че никой не го е хакнал, хора. Това вече се казва лутка смет, хора. Това вече е лутка смет просто. Лутка смет. Питате защо изхвърлих тая маска. Ой, на вас кой? И то в бурята съм. Не сега може да има Мичка, нищо. Но не можем да избягаме в бурята, ако нещо стане. Там имаше Big Shot, който искам да изпия. Ще помогне. Не малко ще помогне. Ако не е много, поне малко да знам, че ще ми помогне. Да, тук бурята сега ме хвана, ама това не е никакъв проблем, защото вижте хора, просто какво ще направим. Идваме ето така и почваме да бягаме. То вече избягахме от бурята. Дали избягахме. Всичко е окей. Щом избягаш от бурята, всичко е окей. Да, ако ви настигне просто... Нещо се доближавам до бурата, но има чест. Който може да има нещо хубаво, което няма сега да ми трябва. Хора, къде има човек? Трябва ми човек. Преди нямаше демидж, Kinetic Blade. Да, но сега Epic Games са още по-ужасни и не върнаха напълно стария Kinetic Blade и не сложиха някакъв, който има някакъв демидж. Какво е това, бе, Epic Games? Спрете си играта. Не, буквално наистина хора да си оправят играта. Значи, вижте ги. Какъв е този Kinetic Blade? Те трябва да се оправят Epic Games просто играта. Трябва да се оправят. Защо му е демидж на този меч? Той вече ми свърши половината меч. Там е остров. Хора, между ще се опитаме да уиннем играта с този скин. Ще е голям кеф, ако за първи път игра с този скин и уинна игра. Просто и така съм решил да снимам видео, да запиша цялата на видео, да видите как е минала играта. Не знам, ще е много хубаво наистина. На мен ще ме хареса. Къде? Само искам да го довърша. Просто искам да го убия. Просто искам. Това слабак искам просто да го убия. Знаете какво ще го довърша? Сега им бъде пистолет, че защото е мисля. Сега това си мисля. Това пича, между другото си мисля, че аз нямам меч. Хора, между другото, това видео ще стане много хубаво, така че... Не забравяйте да лайкнете и да се абонирате с камбанката, маля, той между другото хора ще го убия. И ще направя Victory Royale, казвам ви, тази игра просто ще направя Victory. Значи, снимам това видео от началото на тази игра. Хора, с това видео не знам колко ще е яко, омага, не мога да повярвам колко ще е яко това видео. Така, къде си? Това какво е? Някаква маска. Не мога сега. Трябва просто да му обсъдам този човек. Трябва да ги убия хора. О, тук имаме човек. Това ми харесва.
Ето имаме човек, това е доста хубаво, защото можем да го убием. Але то си играе с този скин. Ой, този знае глича за скина. Ей, ти да не ми гледаш в момента видеото, бе. Ти да не го гледаш нещо на живо някак си. Вот го снимам. Как са тия магийки и ти да знаеш за този скин? Как са, бе? Какви са тия магийки ти да знаеш? Много странни магийки. Много странни. Але хора, този човек наистина беше с този скин. Да, токи не ти гледа, вече ми свърши. Да, нали? Аз нищо не виждам. Не е в Дискорда пак спамят. Ако искате да влезете в Дискорда ми и да ви спамят по цял ден, ще има линк в описанието, хора. Много спамят хората. Що е просто нереален бот. Това е просто нереална ботка. И тя ще ме убие. И не знам какво се случва с цялата игра днеска, ама това тук е нереален бот, който ще ме убие и който е тук сега ще ми приключи играта. Защото няма да приключи от много спи. А сега заради него не можах да съм маутна. Аре, ела бе. Ай, дръпни се, искам да изтрайхардя малко. Не мога да изтрайхардя, защото само кемпиш, нали, моето момченце. Да, гледайте го хора, между другото как се хилваше той в момента. Да, наистина, той много гадно се хилва. И така, нали, той по средата на битка нашия и вече нашия се хилва и така, просто аз не знам къде е. Преди, че знам. Не, как така, сега тук, ако го бях хитнал много ще да му е тежко човек. Да, така умряхме хора. Това сигурно ще е видео. Не умряхме. Окей, не, това видеото останахме на 5 демидж, в момента много го е яд човека, но така е, хора. И това е просто да оцелеете. Значи, ако сега направим Виктори. Добре, защо всички спамят в този Дискорд? Легендари оръжие, няма да ми навреди никак. Обаче защо всички в момента точно спамят? Само някой да не ми звънне по Дискорд, че ако ми звънне, честно. Не знам защо съм се го пуснал от Дискорда, и аз не знам, но ще се опитаме да... Защото малко така тръгнахме на Skybase с работите. Но човек, това беше много хубаво. Значи този скин, хора, не знам, много трайхарди наистина. Ще разберете как и вие да го вземете след малко. Ще 7 човека съм, нали не мога да повярвам. Сигурно ще е на края на видеото, ама гледайте да видите как ще уиннем играта. Може и да не я уиннем, може и нищо да не стане, но... Да се опитаме тук му да ни даде някой хил. Че аз и тия неща само понякога ги ползвам, защото просто ми трябва хилове, хора. Просто понякога ми трябват хилове и да, и сега тук веднъж така като го правих и тук като ги слагах, просто някакъв човек ми дойде. И така просто и да, нека си хилвам. Сега ми дай някакво хубаво оръжие, нали? Така само това си го сложа, нали? Да го правиш. Хайде, дай ми оръжието, по-бързо ми го давай. Вау, даде ми това и... Много хубаво оръжие, вау. Нали, човек, направо прекрасно, сърпрейсът пайстъл. Пистол, нещо, оръжие, пистолет. Някакво малко пистолетче. Значи, не знам какво да ви кажа честно, но там има двама човека. Не ме виждаш? Знам, че не ме виждаш. Виждаш ме всъщност, но това не е важно. Аз знам, че ти не ме. Не между човека се чува как да ме убие, така че ме вижда със сигурност. Той не знае какво се случва, защото и двамата го стреляме. Просто той е тотално вече мъртъв от всякъде. Аз не знам в момента какво се случва, къде са тези хора. Само виждам там как един бяга, смисъл и това е всичко. Виждаме и тук един спред, който също бяга. Там между другото имаше един човек, който бягаше с кола. Значи той не знам какъв бот беше. Ще има голяма NPC. Той го човека от тук ще го пребия. Значи не знам за каква ботка говорим, ама... Да. Не, той тук дошъл нашия. Той другия ми приятел тук чак дошъл. Значи хора, когато просто някой ви дойде с кола, вземете му колата и просто бягайте на вече. Ако сте в Сторма и сме 6 човека и може нещо да се случи, така нека малко така да излетя, нали, с колата и да стигнем и това видео ще приключи, когато играта, нали, свърши и покажа за скина след това. Той се взима много лесно. Не ви трябват никакви сайтове работи, просто това е глич в играта и може да играете с него.
Ще ме питате как така? Просто глич, хора. Глич. Стана така. О, не, това оръжие. Рейлгън ли беше? Какво беше? Не, това оръжие е просто ужасно. Дето биеше по 99 на хит. Той му е в това много лошо. Не, убихме човека май с него. Не знам, прегазихме го, понеже сме лоши хора с него. С него. Не сме иначе. Но, вау, човек. Значи 4 човека сме. 3 човека сме. Значи това видео, кой Виктор и този скин е pay to win, значи. Той е free win. Защото скина е безплатен, хора. Мога да не мога вярвам. Ако направя Виктори в тази игра, ето просто в момента някакви хора просто сме се супнили. Няма това Виктор, това е ясно, че няма. Не, второ място, хора, не. Добре, няма значение това. Сме на второ място, сега е време да ви покажа как да си вземете скина. Така, да видите как да си вземете скина. Идвате ето тук и се слагате някой рандом скин. Да кажем, ще се сложим доктор долу. Няма значение, някой скин се слагате. Нали скин с който сте. Няма значение това. Просто да се го слагам, за да ви кажа, ще ми го даде. Пишете брик в търсачката или брик life или там и GTA в Fortnite. Ето го. Натискате ето така. Сега идвате ето тук. Избирате дефолтите. Edit Styles. Идвате ето тук и трябва да изберете тази Amy. Ето тук. След това идвате и трябва да изберете ето тази Amy. Сега правите ето така, нали, да ви я селекнете. И когато цъкнете на Battle Royale или нещо друго, сте с този скин. Ето виждате, ето навсякъде съм с него. И това беше видеото. Благодаря ви, че гледахте и до следващото видео.